Уважаеми зрители на Live News, здравейте! За пореден ден, за пореден път днес ще направим нашето студио протест. Наш гост е нашата приятелка, колежка от ВМРО и председател на Сдружението на футболните привърженици Ели Ваташка. Ели, здравей! Здравейте! Днешната тема, мисля, така ние имаме грехота към хората от Югозападна България, един от любимите ми краища, които накрия, че много обичам по българския регион, но положението е много страшно, доколкото знам там. На всекидневните протести, свързани с ДПС и областния оператор. Как се казваше там, че не мога да запълня името? Муса Палев. Със странното име Муса Палев. Да. Би ли разказала каква е ситуацията там? Ти си добре запозната с един всекидневно. Сега, аз следя, разбира се, новините, доколкото успявам, но имам, така да се кажа, информация от първа ръка, от футболни фенове, привърженици на Пирин Благоевград и на Левски и на ЦСКА, които ми се обадиха, с много от тях се познавам лично, с други по телефона. Коментирахме ситуацията и нашето сдружение във вторник следващата седмица ще излезе и с официална позиция по този повод. Но аз ще резюмирам, нали, това, което смятаме да изразиме. Първо, тук ще говоря най-общо казано. Първо е скандално, че от 28 областни управители фактически 17 са номинации на ДПС. Това по никакъв начин не отразява гласовете на тези партии, които са в парламента и които дори на тези, които са сформирали това правителство. Отново имаме един случай на някакви капризи, глезоти и гаври от страна на някои лидери в ДПС, особено на скрития на лидера в сянка господин Доган, който сякаш като че ли нарочно се гаври и иска да види докъде е търпимостта на хората. Но тревожното е това. Това назначение за нас има следния елемент. Аз не чух подобна интерпретация в нито една от медиите, може би поради така опитващата се да се наложи политическа коректност, така новата цензура на времето, в което живеем, но феновете не говорят политически коректно, даже говорят на моменти в стил право куме в очи, но този начин на говорене ни е крайно необходим в момента. Какво представлява това назначение? Аз ще направя следната аналогия. Представете ли си в държавата Израел, в която и да е административна област, да бъде назначено лице, което е казало, че в някакви свои публични изявления, че няма такова нещо като Холокост, че това са някакви измислици, някакви спекулации. Той самия е много резервиран към евреите като народ. Такова лице, да. Мислите ли, че може да бъде назначено в висшата администрация на държавата Израел? Друг пример ще ви дам. Възможно ли е, например, поляк, който, да речем, е с някакви така леви възгледи и отрича това, че в навечерието на на нападението на Германия срещу Съветския съюз, всъщност Полша е окупирана наполовина от Германия, от Съветския съюз, и за самите боляци германските и съветските окупатори са еднакви злодеи. Или, например, каже, че Катинската гора е, бе, не е това, което е, всъщност виновни са германците, а не НКВД. Представете ли си такъв човек да получи позиция като шеф на една голяма административна област в Полша? Не ще избухнат вълнение, ще избухне гражданска война. Затова моля господин Местан, който много се очудваше, защо не може господин Муса Палев да бъде областен управител? Много просто, защото господин Муса Палев отрича своя български происход, независимо, че е българо-мохамеданин. Когато си българо-мохамеданин и твърдиш това нещо, това значи, че ти си редетел за една политическа доктрина, че това многобройно население, което го има не само в България, има го в Северна Гърция, има го в Македония, чисти българи, които вследствие на насилственото ислямизиране през 16-17 век са приели исляма, и самото име помак, значи помъчен, мъчени хора, насилствено приели тази религия,
Ако ти го отричаш... Които не са лоши хора, според мен. Значи те са български граждани, те са трудолюбиви и скромни хора, но ако ти като политическо лице, като член на тази партия или дори да не си член, дори просто да сте номинирали, твърдиш това нещо, това е същата провокация да го твърдиш насред Пиринска Македония, пък и в който да е друг град в България, защото все едно ти казваш... Историята не е това, което я знаем. Историята е някаква друга. Затова не могат да го приемат хората. Ако господин Местан не знае, ето да му го кажем. Не може човек, който се отрича от своя български происход, по този начин, отричайки значими и трагични страници от историята на българския народ, да бъде областен управител. Има и едно друго сериозно възражение. В Гоце Делчев има проект да се строи някакъв ислямски център с джамия. Гоце Делчев. В Гоце Делчев. Само, че за момента проектът е спрян заради... Гоце Делчев са се върти в гроба си. Да, а да не говориме, че войводите сигурно се обръщат в гроба. А в Кюстендил, в Дупница, старите джамии, които са отдавна превърнати в музеи и трябва да останат завинаги музеи, има искане да станат действащи джамии. Т.е. този областен управител ще трябва да разреши така силово, набързо тези въпроси стигнали до задънена улица поради негативното обществено мнение. Ето това е целта на господин Палев. И да не се правят на такива демократи господата от ДПС и наистина да си дадат сметка, че те провокират много сериозни граждански вълнения. И бих казала, че провокират нечувано след освобождението на България през 19 век негативно отношение между българи и турци, такова каквото не е съществувало никога. А винаги сме живяли добре с обикновените турци и не смятам, че са лоши хора и трябва с нещо да ги обиждаме и провокираме. За обикновените хора, те са тероризирани също от господата от ДПС. Хора, понасещи много незгоди на прехода, в който живееме. Има един проблемен момент с тях, защо продължават да избират този лоял се лидер, господин Доган, който ги конфронтира, сегрегира и противопоставя срещу всички останали български граждани. Защо го избират? Аз към тях имам само един въпрос. А иначе те са хора като всички други. Факт. Факт, абсолютно. Аз се питам до кога ще продължат протестите в Благоевград и кога господин Палев няма да види господин какво става навън. Господин Палев няма да управлява там, защото все още хората не са забравили в този край кога са се освободили от турско робство. Те не са се освободили 1878. Там са продължили революционните комитети на Левски в вид на македоно-огдинските революционни комитети във вид на една колосална национална борба за обединение. Този край е жив и никога жив, няма да забрави историята. Там хората си изключително. Да. Аз имам най-много приятели там. Това са скандални назначения, които аз ви казах. Ако в друга държава стане такова нещо, да е приключено вече да оттегли на тази кандидатура. Павел Георгиев, искам да я да задам един въпрос към мен или Ваташка. Трябва да стане ясно, протестите в Благоевград само срещу областния управител Муса Палев ли са или си изобщо срещу целия кабинет Орешарски, който всъщност третира апостола на свободата Васил Левски като нарушител на обществения ред в Османската империя. Нека да стане ясно. Не мога да кажа. В Благоевград имаше много силни протести в февруари месец. Да, там бяха първите хора, които се дигнаха срещу ЕРП-тът. Има най-различни в момента хора от най-различни партии, съмишленици или членове. По-важното е, че аз съм убедена, че и в Благоевград и в други градове, където има протести, това е протест срещу една антибългарска политика. Защо? Защото не може, заради това, че са се увеличили детските с 15 лева, да забравиме кой е Ботев и Левски. Все още не сме деградирали толкова ниско. Няма и да деградираме. Второ, така или иначе, поне една трета от българските родители не ги получават никога тези детски, както и аз не съм ги получавала, както и ти, като имаш дете,
няма да ги получаваш, защото за 5,50 или 200 лева никога няма да ти стигне да влезеш в тази категория. Така че хората не могат за 15 лева увеличение на тези детски да си продадат националното достоинство и националната гордост. А проблема е, че този тип арогантно управление срещу така чувствителността на хората, срещу тяхната историческа памет, срещу представата им за справедливост е скандално. Но това не е само чувство от тези, които са гласували за партии, които не са в парламента. Това е чувство и в обикновените симпатизанти и на БСП, и на ГЕРБ, и на ДПС, и на абсолютно всички партии. Това е едно чувство, че става нещо ненормално в България, което колкото по-бързо приключи, толкова по-добре. Аз никога не съм крил симпатиите си към ВМРО. Не би ли трябвало тая област да бъде управлявана или от човек от ВМРО, или някой от патриотичните организации? ДПС, Пирински, значи, крайни малко... По принцип, аз считам, че областният управител на една област в България трябва да се избира с вота на хората. Той трябва да, той не трябва да е назначен държавен чиновник, той трябва да се избере от хората в тази област, както избират и кмета си. Защото иначе той е натрапан. Може да се получи така. Централната политика в рамките на някакво уродливо правителство има едно виждане за политиките на места, а хората изобщо са на съвсем друго мнение. Как ще стане? Как държавата ще наложи тази политика, като всички са против? И аз съм убедена, че българите мохамедани в момента също са притеснени, защото тези глупости трупат някакъв негативизъм и към тях. И хората нямат нужда от това. Хората имат нужда от съвсем други неща да се подобри живота им. А в кои други така исторически области? Аз не ги следа областните управители, така ръководят представители на ДПС. Исторически области, като Благоевградска. Ами аз, доколкото знам, в София е представител на ДПС Емил Иванов. Емил Иванов. А при положение, че София дори джамия няма функционираща и този... От Своги, ако не се лъже, Емил Иванов. От Своги, да, бившия кмет. По каква логика ДПС ще има областен управител в София? Но замислете се, 4 депутати от ДПС дойдоха в София от Истанбул, Анкари, от не знам си къде. В София наистина ДПС е много слабо представено. И изведнъж с някакви идиотски клопки в закона, защо да е? Защо областни управи? Ами за да има ислямски център и джамия в Малинова долина. Това проект, който чака 10 години, някой трябва да го предвижи. За който ти първо надигна глас на Орлов мос, ако не се лъжи на февралските протести. Разбира се. Разкажи повече за този проект, за джамията. Много не се шуми около него. Значи, този проект се опитва да убеди българските власти. За съжаление, много е убеден привърженик на този проект господин Плевнелиев, който ходи в мифтийството да им го обещае, като какъв не знам, защото той няма право да го реши този въпрос. Този проект се опитва да се пробутва на българските власти като полезен, тъй като щял да даде възможност да се преподава умерен ислям, тъй като и без друго не може да се справи държавата с радикалния ислям, който прониква по Пазарджик. Съжалявам много. Нещо с исляма не може да се разбереме, защото излиза, че традиционният по-умерен ислям, който е типичен за България, губи позиции и всякакви други така варианти на тази религия се разпространяват с лекота. И вместо да се замислиме защо това се получава и каква е била ролята на мюфтийството да спре тези процеси и дали не ги е улеснявало до сега, защото чрез тези процеси идват пари в България, изведнъж сега дайте да настроиме джамия във всеки град, за да се справиме с радикалния ислям. Това е абсолютно грешна политика. Абсолютно грешна. Продължаваме темата ДПС, Министерство на спорта също се владее от ДПС. Интересно изказване имаше министерството. Тук госпожата, която е министър на спорта, я интересува най-вече младеща и възможността да въвежда задължителен майчин език. Тя мисли, че към спорта няма голям интерес, няма и опит в тази област.
Ако иска но... да го закриеме, като няма са големи. А, но младеща, като нямаме достатъчно стадиони и спортни площадки, дайте поне да пробутаме турски и цигански като задължителен. За какво са ни В нито една европейска държава не се плаща за сметка от държавата ученето на майчин език. Това са някакви абсолютно фалшиви тези на ДПС. Хиляди българчета забравят езика си и губят езика си, именно защото могат да ползват български само у дома си и курсове към посолството, към някоя българска църква и така нататък. Никъде това не се финансира от държавата. И второ, как ще се интегрират цигани и турци, особено цигани, на които не им трябва писмено добро владеене на цигански език. Трябва им добро владеене на български, на английски и на други чужди езици, нали, за да имат добро образование. А по отношение на образованието ми се ще да кажа, че тази заместник министърката на ДПС и тези промени, които излезаха за учебниците, са всъщност резултат на близо 15 годишно прочистване на българските учебници по литература и история. Трябва да го признаеме с пари и проекти от щатите, от Европа, да си ги прочистиме, да ги изчистиме, да ги направиме приемливи за някакви такива маргинални организации, като Български хазински комитет. Така че това е една цялостна сгрешена политика на последните 4 правителства поне. И тук и ние имаме, има една нова инициатива, в която ние феновете ще се включиме. Футболните фенове. Футболните фенове. Както съм я. Докато българската история може да бъде свободно интерпретирана, променяна, редактирана от полуграмотни така учителки с претенция за експертки, минали на някакъв курс към някое НПО, ние няма да се оправим. Значи България трябва да опише някои важни постулати, някои важни исторически истини в своя национална доктрина. И който пипа тези постулати да отива в затвора. Пак ще сравна с Израел или с Русия. Не може един руски учен или един руски учител с пари на денокупациите да подценява, да третира манипулативно важни исторически събития от руската история. Не може също каквито и да е проектни пари от когато и да било. Очевидно, натиска е много голям, той е корупционен по линия на европроекти да се чистим учебниците. Той и поради нищожествата, които управляват министерствата, дирекциите, хора, които нямат качества, така че ние не можем да ги следиме непрекъснато в ръцете. Някои неща трябва да се напишат. България имало турско робство, Турската империя е изключително кървава, назадничева империя. Тя не случайно е болния човек на Европа края на 19 век. Тя не е цивилизаторска империя. Тя не е дала нещо на българите. Ние сме загубили. Докато това не се каже, че това е държавното интерпретиране на историята, всеки там ще рови, ще пише. Ето сега са дали 20 експерта, които решили да извадят Ботев. Като какви? Кой им разреши това? Кой им го позволи? Нека да изведа да ги видим публично. Дали са им имената? Дали са им имената? Освен да ги запечиме на една позорна стена на срама и да не си намерят работа повече никъде. И тя едно от тях е в момента заместник. Да, всъщност, му къде е снова? Нека да обясни на публично, да каже. Аз пак казвам, докато определени исторически данни не се кодифицират в национална стратегия и не се пляска през ръцете всеки, който дръзне да омаловажава тези неща, ние не можем да се справим. И тук идва нашата теза, която сме обсъждали с вас, наистина за едно обединение на хора родолюбци, на хора обичащи България, уважаващи нашата история, познаващи нашата история и хора, които са почтени, нормални хора, а не такива, каквито са в момента. Минаваме на темата протестите, любимата ни. Докъде ще стигнат протести според теб? Вече е 17 дена, ако не се лъжа, нали така, колега? 15-ти. Днес е 15. Вече толкова много. Има едно много хубаво нещо. Колкото по-дълго седат тези партии вътре, със всеки един ден те сигурно губят няколко стотин господаватели. Трите партии, които са
създатели на това правителство, БСП, ДПС и Атака. Всеки ден, колкото повече съдят и се правят, че не виждат това, което става, всеки ден те губят господаватели. Ако не го разберат, толкова по-зле за тях. И тъй като до сега не можахме ефективно да се пребориме с кликата на БСП и с партията на ДПС, те сега сами си ядат така от собственото тяло, което глобално погледнато е добре за демокрацията в България. Лошо е, че хората губят много енергия, хората си имат работа, личен живот, професионални ангажименти, но мисля, че този път няма да се откаже никой от нещата се влушават. Тоест, отиваме на цяло лято протести. Не, няма да е цяло лято, не. В никакъв случай няма да е цяло лято. Морещо лято. По-рано ще си отиде това правителство. Грозно ще си отиде в такъв смисъл, че ще си отиде през задния двор. А без достоинство. Това е сигурно. По интересен начин. Да. Вчера също по интересен начин извиваха депутатите от сградата. Замеряха ги пак с любопитни предмети. И те се държаха доста нагло според мене, въпреки реакцията на хората. Не, те твърдят, че народът ги е поставил. Твърдят, че имали право да свършат някои народополезни неща. И видяхме ги народополезните неща. Изчистиха Ботев от учебниците. Дадаха нови социални помощи за циганите чрез детските и помощ за първолак. Чрез енергийните помощи отново от нашите данъци отива като подкупване на циганските гласоподаватели. Катуните няма да ги събаряме. Най-евтините постройки незаконни и данък няма да плащат. Значи, ясно е, готвят се за нови избори, отново най-вече с платени цигански гласове. Те това правят. Аз до тук нещо смислено. Да, опитват се да развалят концесии за злато. Добре, нека видим нещо конкретно, но май няма да имат време. Тока, какво значи 5%, че са го намалили? В тока има сигурно 40% увеличение на цената изкуствено от някакви зелени енергии и други глупости. В тези зелени енергии обаче участват елити от всички партии. И от ГЕРБ, и от НДСВ, и от БСП, и от всякакви други, и от ДПС, които си правят зелени енергии. И тъй като не искат да пипнат в големите неща, тия 5%, аз не виждам с какво ще се облегчи положението. А как ще коментираш един герой, който не шумя напоследък? Няма да му споменам името излишно, само ти подсказвам с бяла коса е. И прилича по-скоро на герой от сериала Twin Peaks, отколкото на политическа личност и на депутат. Напоследък вчера за пореден път нападна и наш репортер отново. Едно младо момче с он и неговия другия герой с очилата. Повтаряха думата извини си, мисля, че се сети за кой говоря. Сега, господин Сидеров винаги е бил с по-ексцентрично и така импулсивно и непредвидимо поведение. Мисля, че със сигурност Атака ще загуби много господаватели на следващи избори вследствие на най-вече на това, че те подкрепиха създаване на едно уродливо правителство. И може би в тези така акции и хепанинги, които той организира, може би по този начин иска да, така, да поддържа своята популярност. Но аз ви казвам, на мене не бих казала, че се концентрирам върху това, което прави лидера на партия Атака. И се учудвам, че днес, примерно, европейски депутати най-вече насочват критиката си към партия Атака, а не насочват критиката си към ДПС, защото те конструираха това правителство. Това правителство е до голяма степен правителство на ДПС, включително номинация на ДПС и областните управители, Делян Пеевски и много други смехотворни назначения. И ме дразни това, че евродепутати виждат проблем само в националистическа партия. Няма нищо лошо в една националистическа партия. В следващия парламент ще има други националистически партии, и те по друг начин ще присъстват. По-скоро се притеснявам, че няма критичност към така истинския задколисен играч на това, което се случва в момента, партия ДПС. Тя е любимката на Европарламента, на европейските либерали. Господин Доган, разбрах, че нещо го наградиха.
на тази конференция. За него няма ли да каже нещо някой европейски политик? Аз оставете го, господин Сидоров. Господин Сидоров винаги има провокативно поведение, много така силна провокативна риторика. Все пак правителството за мен е правителство на ДПС. Много повече, защото ДПС най-много капризи, най-много номинации, най-много политики пробуд в момента. Така че това ще свърши с тези екшени по София, това ще мине. Възниква въпроса все пак, като ни критикуват от Европа, трябва да сме малко по-скептични. Важното е ние какво мислиме за това правителство. Какво мисли евродепутати или европарламент? Те харесваха много и ГЕРБ, пък хората не ги харесваха. Затова трябва да най-вече ние да прецениме каква е легитимността на тези, които ни управляват. Това е да допълня и с една прясна новина от Германия. Да. Днес комисия към Бундестаг е обсъдила ситуацията в нашата страна. Това е било заседание на комисията по европейските въпроси към германския парламент. Това обсъждането е станало при затворени врата, след което шефът на комисията Гюнхер Крихбаум е коментирал, че когато са разпознаваеми тенденции, че едно правителство иска да жертва държавата, това е неприемливо. Той допълва, че желанието за политическа власт никога не бива да е чак толкова голямо. Точно така. И изобщо депутатите в Бундестага са силно безпокоени, че новото правителство е на власт само защото се съобразява с дясно екстремистка и антиевропейска партия като Атака. Хубаво е да напомним и, че германският евродепутат Маркус Фербер заплаши, че заради потъпкването на демократични принципи в България ще иска да се задейства член 7 от Лисабонския договор, което означава България като държава член на ЕС да бъде лишена от право на глас при взимане на общи решения за общата политика на Евросъюза. Според Гюнтер Крихбаум, опитът е показал, че от това наказание няма голям смисъл, така че по-вероятно е да ни се размине тази санкция, но мисля, че всичко това е достатъчно показателно. Как ще го коментираш? Основно очевидно Европа следи внимателно това, което става тук. Но ме притеснява, че те се фокусират върху партия Атака. А защо не се фокусират мощните европейски социалисти и европейски либерали, че всъщност БСП и ДПС приемат тази помощ? Защото им чакат, им предстоят избори точно, за Европейски парламент през май 2014. Точно така. Значи, ГЕРБ, БСП и ДПС осигуряват стабилно 3-ма, 4-ма, 5-ма евродепутати, съответно за НП, за... Точно така. Значи, европейската политика е затънала в същите мръсни игри и удордисани сценарии, които имаме на, нашето ниво. Защото какво ни каза Европейската комисия, докато бяха протестите цяла пролет? Не дейте да пипате интересите на австрийците и на чехите в енергоразпределителни дружества. Дайте енергийни помощи. Европейската комисия няма ли да се извини на европейските граждани, например, че цялата тази история с зелена енергия и огромно повишение на цените на електроенергия в цяла Европа се дължи на някакви глупави, необмислени директиви, очевидно лобистки, които повишиха точно насред тази криза високите разходи. И между впрочем, ако разбрахте, в Италия вече има конфискуване на такива зелени паркове, защото мафията веднага се насочи към този бизнес, както и в България. И в един момент те са се вторачили в наличието на една националистическа партия, която винаги ги е критикувала, между впрочем, евроинституциите. И може би затова се насочат срещу Атака. Но мисля, че те трябва да се насочат срещу истинските причини, защо се доведе до това уродливо правителство. За какво се бори това правителство? Бори се за 32 милиарда пари по европроекти за следващ примерно 4 годишен период, може да греша, 7 годишен по-голям. Ами те не разбират ли, че с този вид начин на финансиране европроектите, те абсолютно развратиха българската политическа класа. Защото ако сега няма пари по европроекти, ще се чудиме как да намериме кой да ни управлява. Защото трябва да е някой, който може да прави икономика без европроекти.
Що не питаме Сърбия как живее като държава без европроекти или Русия или други държави? Тези европроекти, дадени по този начин, както ни ги дава Европа, създадаха една уродлива политическа класа. Тя е и от всички управлявали досега, и предприсъединителните фондове, нали? И сега вече всички се омазаха тотално и играят само някакви партийни игри, как да си запазят позициите в Европарламент, в съответните национални парламенти. Къде са интересите на хората, наистина? Къде са интересите на обикновените хора? Така че аз размахването на пръст от Европа го гледам така по-полека, защото до голяма степен те са отговорни за това, което се случва в България в момента, защото те ни потупваха и се снимаха с всички наши лидери и се харесваха. А пък положението е съвсем друго, както го виждам. Съвсем различно. Да минем на една друга тема. Наскоро провалихме така наречения гей парад. А, да, голяма победа. Всички знаем. Сега Сергей парада е другата. Има вероятност обаче да бъде насрочена на друга светилна дата, така наречена, на 17 септември, която хубав празник на вяра, надежда и любов. Имаш ли такава информация, че може да се случи? Да, те го обявиха, че го насрочат за тази дата и аз веднага казах, че Сдружението на феновете и други организации ще от сега даже ще внесем в общината, че ние на тази дата искаме контрапротест. Успяхме да постигнем нещо, защото в момента политиците са се оплашили, кметовете на София, на Пловдив, Столична дирекция на вътрешните работи, са се стреснали от гражданското недоволство, което е на съвсем други теми. Оплашиха се, че до тук, войдисвайки на къла на тези организации, те се конфронтират с страшно много хора, страшно много обикновени хора, които са и техни гласоподаватели, и техни данъкоплатци. И се надяваме така да се призимат някои хора и да почнат да разсъждават нормално. Горе-долу силите са разпределени така. Малко на брой хомосексуалисти, подкрепени от малко на брой, но много богати неправителствени организации, подкрепени от голям брой посолства, правят политика срещу обикновените граждани, които нямат никакви субсидии, никакви материални изгоди, но пък имат своето мнение, своята позиция, да видим кой кого. Това има целта. Да видим кой е по-силен. Дали 5 човека с много пари или обикновените хора с една сплотеност и с една координирана, така, един координиран отговор не на подобни безумия в София. Имам така давам добра прогноза за че обикновените хора ще спечелят тази битка. Онзи ден, като бяхме, не бяхме малко хора на шествие. Хората бяха малко, защото шествие на хомосексуалисти няма да има. Хората се успокоиха. Ние всъщност се борим за това, да няма никакви проблеми, никакви нарушения на обществения ред в София. Успокои се всичко, нормално. Това беше и целта ни, да няма никакви ексцеси. Да минем малко и на футболна тема. Предполагам, следиш ситуацията в ЦСКА, където нищо не се знае. Дали ще има изобщо такъв клуб? За утре феновете са насочили национален протест. Да, знам, че има насрочен протест. Сдружение, подкрепяте ли ги? Какво сте си говорили с тях? По какъв начин прочи? Ние се събираме следващата седмица във вторник и ще излеземе с обща позиция по проблеми, които имат много клубове в момента. Знаете, Миньор е в много тежко състояние, да. Етер изпадна в В група, Спартак Плевен изпадна в Б група, Литекс и Нефтохимик, два отбора, относително много по-нови в историята, но с много успехи, много уважавани в техните градове и измежду всички хора, така бяха и са може би все още на кантара да се сливат, да се обединяват по някакъв начин. Аз знам, че феновете на ЦСКА са много чувствителни на тази тема. Знам, че са изключително вбесени, гневни от това, което се случва с техния клуб, но няма ли някой от последните 6 години да поема отговорност за това, което е правил? От ръководството на ЦСКА, от собствениците, но и хората от оперативното ръководство. Защото няма ли някой честно и почтено да каже, защо клубът стигна до тук?
Защото клуб като ЦСКА е труден за издръжка, голям е бюджета му, иска да привлече най-добри състезатели, но клуб като ЦСКА има и много приходи, ако се управлява добре. Защо не е било възможно да се балансират високите разходи с добри приходи, така че клуба да има една стабилност, да няма задължения? Кой ще отговори на хората на това? Аз искам да попитам. Къде са тези хора, които бяха в оперативното управление и държаха акциите на клуба? А възможно ли е това, което си го мислил и съм го коментирал с много хора, политическа игра да има в цялата ситуация с ЦСКА? Определени структури, които стоят за случващото се в държавата, да стоят и за... Вижте, политическата игра в тези, които издържат футбола, е следната. България е една така примитивна страна в този смисъл, че не можеш да правиш успешен бизнес, ако не си приятел с тия, които управляват. Това е много примитивно. И в този смисъл тези, които издържат футболните клубове, абсолютно всички, със сигурност са политически зависими от различни управления, които сме имали. Тази зависимост, за съжаление, прави съдбата на клубовете непредсказуема и незавидна, защото промяната в политическата конюнктура променя и бизнеса на този, който е собственик или спонсор на клуба. Би трябвало футбола и спорта в тях да се влага средства извън тази политическа конюнктура. Ако имахме една добра бизнес среда, ако имахме българско производство, ако имахме истинска индустрия, щяхме да имаме икономически субекти, които да инвестират в футбола дълготрайно, с оглед на това, че в спорт и в футбол има огромен смисъл, не само търговски, социален и всякакъв. И тези хора можеха да успешно да инвестират в футбола, да не загубят парите си, може и да не спечелят, но да не ги загубят и да не зависят от никаква политическа конюнктура. България, за съжаление, не е така. Дори тук някъде прочетох, и дори тук намесват името на Ахмед Доган и неговото обкръжение. Ами Ахмед Доган каза, че без неговата усмивка почти никой не прави бизнес в България. Със сигурност се усмихвал на различни президенти, за да правят бизнес. Но това не е добре. Това е лошо за спорта, защото спорта трябва да е над това. Не, но виждаме, че... Но, за съжаление, той е зависим. Второ, много хора, които нямат никакво отношение към футбола, не обичат футбол или не го разбират, заради бизнес интереси се натовариха с тази роля и вероятно фирма Титан е такава. Обаче това не е по техните възможности. Те нямат отношение, разбиране за този бизнес. Те са там само заради концесиите за почистване. Докато ако един спонсор е фирма, която вижда себе си в това сътрудничество с футболния клуб, тя по много по-добър начин ще управлява този клуб и ще извлече много ползи за себе си и клубът ще е в много по-добро състояние. Тук връзката е обратна, тя е порочна. Те тръгват да спонсорират футбол, за да вземат някоя обществена поръчка или да влезат в някоя бизнес ниша, а не защото ще рекламират своето добро име, своята печеливша компания и така нататък. Възможно ли господин Ганчев да се отказва заради политическата установка, да изчака, защото в момента е нестабилна и ясно, че това правителство почти си отива? Ами златните години на господин Ганчев бяха при правителства, в които са доминирали БСП и ДПС. В това аз не го казвам като негативен факт. Други клубни собственици пък са просперирали при друга политическа конюнктура и може би той като умен човек, виждайки нестабилност и така кратък живот на това правителство, може би това да е причината той да се оттегли. Не мога да кажа. Далеч съм от каквито и да е така по-конкретни факти. Ими, това беше ли студиото за днес? Вече нека и колегата Петров има въпрос. Една тема, да ти задам един въпрос, свързан с така обнародването на Харта 2013, която се родил протестите. Не толкова да те питам за самата харта, която наистина изглежда напълно добре написана, с обосновани твърдения, искания и така нататък. По-скоро най-вече в интернет пространството се заформя един конфликт. Едва ли не започва някои хора да втълпяват внушения, че понеже хартата е подписана
почти изцяло от хора, които са свързани с неправителствени организации, за които стои Джордж Сорос. Едва ли не те прокарват внушение, че тези протести се командват и финансират от Джордж Сорос. Подобни манипулативни внушения имаше и за ямарските протести 1997 година. Но не е ли това на опит да се бие в клин сред протестиращите, да се противопоставят, примерно, хора с дясно, консервативно, патриотични убеждения срещу така по-демократично либералните хора, при условие, че едните и другите имаме общ враг и той се нарича правителство на БСП-ДПС. Разбира се, че в момента много хора се оплашиха от това, че хора с различни убеждения застанаха заедно. Това е много страшно. Да, мобилизираш ли хора с различни възгледи, обаче за една конкретна обща цел, това е много страшно. И естествено, тези, които управляват в момента, искат да убедят общественото мнение, че това са дирижирани протести. Същите глупости се писаха и пролета, че там пък Русия ги платила всичките протести и така нататък. Истината е по-сложна, но трябва да признаем, че всичките креатури на отворено общество, Български хевзенски комитет и разни подобни организации са вече мръсна дума. Те са абсолютно с негативно име, те са изгубили реномето си на почтени, нормални неправителствени организации. И може да им е много тъжно, но където се появат те, хората бягат като дявол от тъмян. Затова най-добре е да се оттеглят. Слушахме ги, слушаше ги всяко едно българско правителство. Добри пари взеха за консултации, милиони взеха да се оттеглят. В момента те дори да кажат нещо конкретно, което да е вярно, казано от тях, то вече звучи подозрително. И вече хора като мене също няма да застанат никога зад една такава харта, защото аз съм в битка с тях за гей парада. Никога няма да застана в един документ с тях. Те подкрепят ислямистите в Пазарджик, те подкрепят гей паради, те подкрепят турския в училище, сега ще пишат декларации срещу правителство на ДПС и БСП. Като какви? Те са любимците на ДПС. Тоест, такива организации и интелектуалци, които добре спечелиха от тези организации, като Харалан Александров, като не знам си още кой там, тези хора добри доходи имат, понапечелиха се. Нека се дръпнат настрани. В момента търсиме други хора. Тези хора, те са интелигентни, образовани, но всичко в техните уста вече го гледаме през призмата на тези политики, които те лансираха много така порочно, много перфидно. И в момента, където се плуват техните имена, хората се отдръпват. Това е съвсем нормално. В тези организации няма ли да ги закрият най-после? Мръзнем. Не искаме нормалните хора с тях да работим изобщо. Хевзенски комитет и някакви гей организации имат даже колкото ги пазват. Като какви в момента те подписват тази декларация? Те са били винаги поддръжник на политиките на ДПС. Като какви я подписват в момента? Че те го създадаха това ДПС. В смисъл, те подкрепят всичките му политики, те са му така флагмана. Защо я подписват тази харта? ДПС стигна до тук заради такива организации като тях и тяхното лобиране. Те нямат морално право да подписват. Или господин Дайнов, или там не знам още кой. И последно, има ли ще се оправи тази държава? Или Разбира се, че ще се оправи. Но горещо лято започна. България прекрасна страна и никъде няма такава като нея. Трябва да обичаме и трябва да се борим и да стане такава, за каквато си я знаеме в нашето съзнание, в нашите мечти, такава каквато като деца имаме някакъв представа за нея. Нещо, което мирише на хубаво, на българско, на чисто. Това е. Най-хубавата държава си е нашата. Да. Еми, това беше, уважаеми зрители, днешното поредно студио протест. Ели Баташка, разговаряхме на доста сериозни теми, които, за съжаление, повечето от тях не са приятни. Не са приятни, да. Дано да имаме повод с тебе да разговаряме на приятни теми скоро. Дано. Ние закриваме предаването, тъй като отиваме за поредна вечера протестите. Аз с Ели Баташка и колегата Димитър Петров. Всеки дневно сме там и това е от мен.